казвай бързо, че минута е много. Баща ти се лута в того. Представям ви нашето лого. Наказанието за капута е строго. Питат ми дали на кон съм, аз им викам анаконда. Може да ми викаш косъм, щото хапя като анаконда. В ръката сигара, едяхме по пара на бара с Мишо Шамара. Курвата стара, бързо ме накара, на мак да си пусна чара. Дъртата в шана, свали ми колана, и зауя ме хвана, и стигна гракляна, изригна вулкана, лежи на дивана, в сперма обляна, ще дигна моята летва, ти си този, който следва. Давам честна клетва, ще бъдеш поредната ми жертва. След пинта ще се спъваш, в лабиринта ще потъваш. Време да се сбогуваш, тежък път ти ще пътуваш. Влизаме в колата, време за разплата, от бандата позната. Взел се от хазната, цялата заплата, зареждам автомата, бум! Права в голата, с куршума ще си ляга, така му се полага. Сам си излага, живота си залага, на те ще ни подлага. Просто се налага да почине целия във влага.